Днес имаме малка помощница, която да ни помага при събирането на шипковите мъхчета. Габи, ще помагаш ли? Да. Шипкови мъхчета, които помагат изключително много при изчистване на камъни в бъбриците, песечинки. Ползват се също така при кашлица, особено при тази магаришката кашлица. Габче, давай напред. Абонирайте се за канала на мама. Ой, ще те изям. Хайде, давай напред. Абонирайте се за канала на мама. Благодаря ти, Габи, благодаря ти. Това ще да кажа. Така прави всички хора. Абонирайте се за канала. Браво! Точно така. Добре, че ме подсещаш. Може абонирайте се на TikTok. На Нели. Ето тук има и котешка стъпка. Котешка стъпка е това. Премиома. Много хубава билка. Ето там виждам една шипкова гала. Не навсякъде ги има, не на всички шипки. Даже може да видите, ето на тази няма. Но където има. Всеки, който има проблеми с бъбреците, може да си бере такива шипкови гали или шипкови мъхчета и да си прави рецептата за изчистване, която вече съм споделила в TikTok.